Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес ще проследим заедно какви гости ни съпътстваха през този 15-ти сезон на предаването. Но в самото начало ще поздравим Иванка Филчева от Велико Търново по повод 50 годишният юбилей. Здраве, внуци, късмет и много щастие и желаят двамата и сина. Мори за веле стоям по веле, за веле стоям по веле. Мори всичка негова дружина, всичка негова дружина. Серим, перим, панина, мори и сайдушката равнина, и сайдушката равнина. Целият екип на телевизията ни е горд с факта, че всяка година ви срещаме с нови, млади и талантливи изпълнители, които носят народната музика в сърцето си. Вижте с кои нови лица ви срещнахме този телевизионен сезон. Родопската песен от много малка присъствала в моя живот, като цяло и в живота на моето семейство, моите родители. Те са ме закърмили с родопската песен. Ние винаги обичаме да я пеем по събирания, по празници. Винаги родопската песен е била част от нас. От кого си наследила така таланта? Има ли някой в твоето семейство, който пее? Всички в моето семейство много обичат родопската песен, всички я пеят, няма професионалисти, никой не е учил, обаче гласовете на родопчани просто те излизат от душата, да, от сърцето. Всички ние много я обичаме родопската песен. Баба ми за пръв път тръгнах с нея по фестивали, по участия. Тя пеела? Да, тя пееше към групата и още ходи на участия, а от нея съм научила и много песни. Тя ми подаде ръка и каза, ти трябва да се занимаваш с това, защото можеш и ти се отдава. И винаги са ме подкрепили до ден днешен, за което съм им много благодарна. Какви са мечтите сега, когато влизаш в университета? За какво си мечтаеш? Какво искаш да ти се случи? Разбира се, искам в бъдещето ми да има още много клипове и звукозаписи. Разбира се, един ден и авторски песни, издаване на албум. Пишат ли ти се такива... Да, но смятам, че все още не съм готова. Mm-hmm. Не защото не мога да я направя, защото искам да е достатъчно добра. Така че за този момент се сдържам към авторските песни, но по-нататък със сигурност ще имам и такива. След завършването много желая да бъда преподавател в моето родно училище, Национално училище по изкуствата. Това ще бъде много хубаво, нали, да се върнеш, да, там, където... Да, се върна в тази среда ще бъде най-голямото щастие за мен. И както си говорихме, Дарина е активна все още, освен като преподавател и като изпълнител. Виждам колко е трудно, обаче виждам как успява и това ми дава такъв стимул и аз да го направя. Да. Така че със сигурност искам да продължа да бъда изпълнител, докато бъда и преподавател. И отскоро се замислям, че бих съчетала това с някой ансамбъл. Да. Така че много ми харесва тази идея и със сигурност бих помислила. А пее ли ти се така ето в хор, в ансамбъл, защото той е доста по-различно, отколкото когато си самостоятелен артист? Пее ми се, да. Ние в академията имаме хор, така да, че аз съм свикнала, винаги съм пяла в хор и бих работила също в хор. Винаги съм била солистка на състава, винаги съм била първи основен глас, независимо от всички останали, някак си много се разчиташе на мен и сега също е така.
Особено както само аз останах от старите, нали, въвеждам всички в стария репертуар. Успоредно с госпожата, нали, все пак трябва да има два гласа, поне. И реших да събера малко пари да инвестирам в нещо собствено, тъй като аз бях правила вече, но в тези по-съвременните стилове, с етно елементи. Едната песен много е твоя откровение, твоя авторска, нали? Тя така е авторска и тя първоначално се роди като етно хаус парче. Беше с много по-различно звучене, нали, можете да си представите, инструментала нямаше нищо общо с фолклора, нали, както е автентично. Но вокалите се опитвах да се придържам към родопската стилистика на пеене. И текстът, понеже така беше свързан с лична случка, доста бързо го написах. Просто, когато ми дойде музата, нещата се случват за минути, буквално. И много се влюбих в тази песен, аз и всички останали. И някак си много ми се искаше да бъде част и от автентичния фолклор български. Защото вярвам, че независимо от богатството на фолклора, на това, което вече има до момента от всичките наши предшественици, които са оставили своята следа и са го развивали, защото те все пак са го развивали, не е било... Да, да, да. Нали... Тези песни, за да стигнат до нас, те не са били в този вариант, в който са създадени... Трябва да продължаваме да създаваме и нов фолклор. Чувала съм всякакви мнения, че това е едва ли не кощунство, как така ще посягаме на фолклора, като си измисляме някакви нови неща. Едва ли не само известното и познатото трябва да се промотира. Аз не смятам, че е така. Всеки принос, който все пак се придържа... Къде е мярката в това нещо? Къде е мярката? Не знам дали има мярка, честно казано. За мен времената... За да не се прекрачи. Аз си мисля, че хората, които ти изброи тези мнения, са от това, че понякога нещата просто прекаляват и не са издържани. Нали, и поради тази причина повечето казват, не го правете, нали, по-вредно да не го правиш, отколкото да прекрачваш тази граница. Така, аз от тази гледна точка, понеже ми беше много страх, дали няма да се изложа с грешен подбор на думи от към диалект най-вече, защото да аз не говоря родопски, примерно от регионите на родопите диалекти. Говоря, т.е. говоря, разбирам шопския, но не бих казала, че го говоря особено, така и не се научих. Някак си винаги съм се старала да говоря стандартен български език. А живеем в крайна сметка в това но, време. Нали, всеки регион си има своя диалект и своята специфика, съответно при песните, не само от към мелодии, от към орнаменти, но и от към думи. Да. И това ме притеснява, защото аз пиша текстове на всякакви езици, на английски, на италиански, на испански, на български. Обаче, когато стане дума за фолклор, винаги е така едно ми трепери по тържик сега, дали няма да направя голям гаф. Консултирам се обаче с хората, с които трябва. Леля ми на първо място, все пак експерт. Ти си имаш... И после с госпожа Бошкова и други хора. Имам, да, имам до кого да се допитам, за да не става такива гафове. Да. Променил съм се през годините. Разбира се, когато си на начинаещ, нали, певец или в каквато и да област, когато си новобранец, началото, нали, в началото е трудно. Голямо ли? Тотално беше притеснението. След брат ми разказваше, тъй като с него работех тогава, и той се шегуваше, че след всеки куплет съм се обръщал и съм го питал, добре ли беше. И той в един от пътите, имам такъв някакъв спомен, и той един път ми казал, сте се обръщал назад, гледай си напред. Да, нали. И, той човек иска някакво одобрение, да знае, че е в правилната посока, да, положението, че всичко е наред. Да. С годините, примерно, придобих вече така опита. Сега, ако някой клиент реагира не винаги, някой път под влияние вече е така на малко на алкохол и така нататък, някой реагира малко по-остро за нещо или пък така реагира. Аз му отговарях, което довеждаше допълнително напрежение. Сега вече сме се научили и така гледаме да пак не може да си до край равнодушен, но гледаме така с усмивка, вече придобили сме ги те неща. Аз ти казах, че вие сте си психолози. Няма начин вече. Да, всичко се научава. Напред оди, Гюргьо,
Методи Гюргьо, воеводата. Ай, воеводата Гюргьо, Йордан Пиперка. Аз винаги казвам, че се занимавам с най-хубавите неща, с децата, цветята и музиката. Мели. Няма... Някакси красотата обединяваща. Е. Да, и се чувствам много добре, както в, в едната сфера, така и в другата. Каква врата отвори музиката в твоя живот? Какво ти даде? Ами музиката винаги отваря най-хубавите врати, много приятелства, много щастие. Смятам, че човек, когато върви по своя път, се чувства добре. Какво ти си иска от тук нататък? Какви са мечтите на Беатриса Александрова? Всеки човек винаги мечта и се цели по-напред. Аз се надявам да реализирам проекти, които да достигат до хората, които да бъдат то харесвани. Нали? Едни хора ще достигат до едни, до други не, но доколкото се може повече хора и така да достигат до младите. Аз се чувствам най-добре в носия. Много я обичам. Много обичам моите носии и смятам, че те са много ценни и трябва да се показват и да не се забравят. Те от твоите баби ли са наследени ли? За жалост не. Не успях да намеря носия, която да е била на баба ми. Но пък тези, които имам аз, са много красиви, автентични са. Аз много ценя автентичните носии, така че смятам, че това е... Любовта, с която ти твориш. И дори няма значение дали твориш каквото и да правиш. Okay. Любовта, която влагаш, емоцията, която влагаш вътре. И след това упоритостта и начина, по който си научен да си упорит, да си трудолюбив. Да, да си постоянен. Да си постоянен, би, да. Ето, той е и до възпитание доза. Това е плюса на нас, че сме две, защото когато едната падне духом, другата винаги я вдига и я подкрепя. Ето, това е много важно. Да си имаш човек сам, както се казва, не е за никъде. Да. Освен това, в много трудни моменти за нас се случва така от нищото някой да дойде, да те поздрави и да ти каже, че не те е виждал досега, но откакто те е видял някъде да пееш, се гордее, че е българин и ще разкаже на всички в чужбина, че в България има такива хора, които правят това и ще им пусне твоята песен. И това вече и всичко забравяш, нали? Каквото и да се е случвало, всичко се забравя. Или пък когато ти кажа, че някой е имал някакъв проблем в живота си, но ти казва, твоята песен, когато я чух, аз всъщност се замислих и станах отново щастлив. Ето тези древни неща. Ето виж как музиката променя хората. Слънце трепти над гора зелена, ветър ве горе у планина, бела яна се срода прощавам, макя яна нада. Доказаните изпълнители, които вече дълго време творят, концертират из страната и са главната причина за популяризирането на народните песни. С тях съм правила десетки предавания и винаги има какво ново да научим от тях. Какво ни разказаха те през този телевизионен сезон, вижте сега. 5 минути да пееш на ден е полезно за твоето здраве. Аз много пъти съм го казвала на моите ученици и те го знаят. 5 минути само и 5 минути сутрин да дишаш, нали? Това, естествено, йога имат много хубави упражнения, но това са също подобно на йога. Те са добри за твоето телосложение, но същевременно и за здравето. Кога е твоето време?
Те са... Не мога да кажа, че имам само едно единствено нещо, което ми доставя страшно голямо удоволствие. Разбира се, това да творя, да пея, да бъда сред публиката, да се докосвам до тях, да гледам как ми се радват и аз с удоволствие да давам всичко това от себе си. Това е изключително, изключително преживяване. И бих се радвала, естествено, всеки човек има някакъв талант. Едни са музиканти, други лекари. Всеки има талант и в тази насока. Аз съм сигурна, че всички тези хора изпитват удоволствие от резултатите, които получават. Да. Аз когато имам, нали, едно добро предаване, когато имам едно прекрасно изпълнение, аз имам криле. Да. И аз го чувствам. Да, защото сърцето ти е много голямо за това. Това е, да, сърце на музикант. Музиката оказва ли се универсален език? Да, да. Убедено го казвам, че това е всъщност, може би, единственият общ език на Земята. Защото чрез музиката, чрез емоциите, които тя носи, ние можем да общуваме с всички народи. Не само на Балканите, ами в цял свят. Да. Докъде стигат научните амбиции? Ами аз не съм амбициозна. Знаят зрителите, почитателите, че аз всичко го правя с цел да бъда полезна. Да бъда това, което нося, което знам, което са ми дали, да го предам нататък. А докъде ще ме отведе? Времето само... ще покаже. Да, точно така. Как се промени ти за тези 25 години? Помниш ли началото сега? Началото беше, тъй като аз пея от по-малък, но точно тогава, 98 година, зимата си спомням, започнах професионално, по заведения, с колеги, защото като ходих като клиент и взимах микрофона по едно време, като съм развеселен, те се ми казваха, айде, няма ли да идваш с нас да почваш да пееш? И в един момент това така озрява в мен, назря, и започнах. За тия години се промених доста. Нали, и то в положителен план, смисъл, за един изпълнител е важно да натрупа опит, да има сценично присъствие, да има, нали, да бъде разпознаваем сред хората, но държанието, самия човек озрява и с годините става да се по... Да се отпуснеш на сцената, отпуска, да набереш да, става... репертуар, да събереш песни, това си един доста дълъг период от време. Много дълъг период. А сега, последните години, знаем, че имаше малко 2-3 години, които не пеехме никъде. Сега всичко е нормално, за което се радвам и се моля всичко да бъде така, да продължава така. Но определено се промених доста в тия години, мисля, че към по-добро. Помни то, с който първите целуне и пръв поиска своя дял от те. Твоная майска вечер сребролуна и шейните, кой бе те овладял. Помни, помни таз вечер и скътай нежните слова и знай, че нига вече не ще да се повтори тя. Всяко едно преодоляно препятствие, всяка една трудност, ако успееш да я преодоляваш, това те прави по-силен и по-можеш. Дори идва време, в който се обръщаш назад и си кажеш, леле, това аз ли съм? Вау! Успях! Защото, ма ти не го правиш, за да успееш. Да. Ти се бориш. Ти се бориш с живота и предизвикателствата, които живота ти дава всеки ден. И това е в работа, това е в личен живот, това е в приятелства и така нататък. Така че тези 25 години не ме умориха. Това е мой начин на живот и деца шагувам ми казвам, когато ми е много топло на концертите. И една жена казва, о, леле, вие с тези дрехи и слънцето, и пейте, и играйте. И накъла си казвам, на чичо, на не е по... Не е по-хубаво, не е по-лесно, нали? Да. Няма,
Това е твоята работа. Та особено си мисля, че когато си мил през всичките тези, когато ти казвам... Но ти трябва да минеш през това, за да видиш, че има и много по-трудно, че има и много по-неблагодарно, ако щеш. Да. И в крайна сметка, дето аз казвам та, аз съм най-щастливият човек на този свят. Ти си минал и през това, и през това, и през това, и в един момент да, ти продължаваш да се трудиш, но пък финала, апогея на твоята работа, труда, това е любовта на хората. И какво мога да искам повече от този живот? Какъв е пулсът на днешната музика? Какво е твоето впечатление? Аз, примерно, за себе си, като почитател на различните стилове, трудно открием неща, които да ми задържат вниманието и да ме впечатлят. Може би малко в задръжка развитието на световната музика. Mm-hmm. Защо се получава това? Не, от пренасищане ли е? Някакъв вакуум е това. И не само музиката. Като че ли по някой път спира да се върти земята. Много голяма повторяемост има някакси. И на какво се дължи на това, че просто има твърде много изпълнители, твърде много музика се прави? И... Може и това да е. Много предлагане. И просто в един момент да се изчерпва. Когато има много предлагане среда и възможностите са неограничени, това заблуждава, че можем всичко да имаме, обаче в крайна сметка работи точно на обратния принцип. Колкото повече имаш, явно е трудно да отсееш това, което да ти носи достатъчно удоволствие. Това се получава, когато има дефицит, да, а не когато има насищане. Просто така явно работи системата. Кое дава мотивацията да се продължава напред в годините? Като те завърти колелото един път, ти не можеш да слезеш от него. Да. Мисля, че нашата работа е такава, трябва да бъдем близко до хората. Творчество правиме, записваме неща, но тези неща трябва да се покажат на хората. Трябва да се харесат от хората. Много е важно живата връзка, която правиш, като отидеш. Мисля, че през годините аз съм доказал, че така, с концертите, концертния живот е най-силната връзка между публика и изпълнител, когато отидеш. Аз затова ти гледаш, примерно, и толкова албуми през годините създадох, толкова много песни правих аз. Знам, че спреш ли за момент да... Това е начин... Няма спиране. Да, няма. Няма, трябва да се върви напред. Един изпълнител никога не казва и няма да каже, че той е приключил с дейността си. Той винаги твори, винаги прави до колко години, колкото години да стане, колкото и така възможност има, той ще твори. Защото остави ли твореца да... живота му отива. И аз мисля, че всеки един... аз съм говорил с певици, които са така, над 80 години, още им се работи, още им се пее, не им се спира. Да, това е една даденост, която целият живот отива. Да, всичко. Да, целият живот отива, всичко живо. Да. Китара със звън чудесен запява дивна вълшебна песен, която в теб живее. Залезът гори, струните третят с обич, разказват ни за нея, за твоята наречена съдба. Следващите ми гости са от този тип изпълнители, които натрупват вече опит с времето, а жаждата им да се развиват, да творят, не спира. Те са готови да експериментират, носят много дини под една мишница и никога не стоят на едно място. Всяка година представят нови песни и са гордост за нас, защото кариерата им започна пред нашите очи. Вижте сами. Аз имам една моя лична така теория, че ще дойде момента и времето, в което отново хората, които наистина прецизно изучават, интересуват се, четат, отделят време,
наистина ще бъдат енергийно интересните хора. Всичко останало, за съжаление, според мен ще бъде едно много лесно, много достъпно, много бързо поколение, много нетърпеливо. Да. И именно това, че няма да има тази изградена ценностна система, ще им пречи да усвояват и да предават. Затова е много, много, много важно да разберем, че смилаемите и лесните неща, да, те са част от нашето съвремие, да, ние години наред сме еволюирали, за да ни бъде по-лесно, но трябва да спрем имаме да мислим тази стамина и тази сила и това търпение, в което ние наистина да се учим, да тренираме нашият мозък, нашето тяло и наистина да бъдем ни функционални хора, защото не искам да казвам, че в противен случай се връщаме много години назад, както се казва. Реално, въпреки технологиите в ръцете ни, ние имаме инструмента, който може да ни бъде най-голямата сила, но понеже той ни дава всички отговори за нула време, тук започваме да чувстваме слабост. Да. Едно време бях много така перфекционист, казвам го, защото това за мен е голямо постижение, аз да се оставя по течението и да оставя нещата сами да ме намират вече, но наистина разбрах, че и песните, и конкретните екипи много често ме намират в правилното място. Сега имам и двете възможности, в които да поема и да направя да запиша автентична песен и да запиша и една авторска песен, която, разбира се, много се надявам да не си проличи, както сме си говорили друг път. Но ще оставя малко време да видя какво ще усетя по-скоро от двете, на къде ще ме завлече интуицията. За щастие, и двата проекта са много готови да се стартират. Браво. Сякаш отново ме дърпа малко повече автентичното, признавам си. И може то това би ти е на сърцето, да, нали? Да, сърцето да, това да иска. Да, но пък от друга страна, ето, искаше ми се да създам нещо, което да бъде мое. Даже знам, че може би много ще се изненадаш сега, но тази песен всъщност е татуирана върху мен. Долу на моя крак. Това ли е тази песен? Да, и тази песен за мен има също много голяма символика, защото това е песента, която аз искам да ме държи именно вдъхновена и мотивирана да пиша и да създавам. Звучат ли актуално посланията от миналото днес? Напълно. Напълно актуално. Напълно актуално, защото знаем, че вече всъщност ние го усещаме и го виждаме, че времената се менят и старото идва на мода. И в облеклото е така, да, и в творчеството е така. Въпреки, че народното творчество би трябвало да бъде запазвано такова, каквото е било, за да може и след 100 години да се оцени истинското, качественото и да не бъде прекъсната нишката на истинският фолклор. Това ще я да те попитам, дали, ето, защото правят се и много авторски песни, ти ги пишеш, дали тази нишка някъде, дали не изгубваме някъде нишката, защото някак си изпадаме в двете крайности, или трябва да е твърде автентично, или твърде съвременно. Къде е баланса и не се ли губи тази цялата нишка, защото ако е много автентично, всеки казва, ми трябва да достигнем и до младите, те не разбират текстовете, не могат да усетят какво се пее. Пък когато е твърде модерно, нали, казваме, това вече, нали, прекаляваме, не е фолклор, не е фолклор. Да. Какво е това, само едно припяване, нали, едни звуци. Къде е някакси, има ли го баланса в така по моста, може ли да се премине? Ами балансът според мен е в всеки един изпълнител и във всеки един по-точно автор, който създава и текстовете, и музиката. Балансът е там, където музиката и текста се преплитат напълно с автентичното. Аз винаги в моите песни, авторските, винаги съм се стремял на това. Те, дори когато направих Ябълчица, различни преподаватели ми казаха, ние не можахме да познаем в началото, че песента е авторска. А това е всъщност нещото, към което аз съм се стремял. По същия начин е и с Станоле. Мисля, че не трябва да прекаляваме с модерното звучение в фолклора, защото няма неразбиране на музиката. Според това, мен, ще я те питам, това не е ли универсалния език всъщност, който... Напълно. Напълно да. Мисля, че обществото вече е грамотно
във всяка една насока. Да. И в музикална, и в танцова, и в пеене, и инструменти. Нали, говорим тук само за музика. Така че няма текст, който да не може да се разбере. Има диалектни думи. Но ние, ако искаме да се обогатим, означава, че можем, има начин, да, по който ние можем да намериме и да разберем. Самата песен толкова успешно разказва историята, толкова успешно дава начин. Да, ти дори да не разбираш някоя дума, ти по смисъла на останалото можеш да усетиш какво е вътре посланието. Прекаленото модерно след време според нас в фолклора ще ни изиграе лоша шега. И аз тук съм много амбицирана, между другото, чрез себе си, чрез моята младост и енергия да покажа, че фолклора не е онова, което много хора все още смятат, че напротив, фолклора е музика, която може така да се разработи, така да се представи, че хора, които не разбират какво пеем, непознати са им, ако щеш и нашите ритми, да гледат и да усетят, че това е много красив и скъп и качествен продукт. Чувствам, че се променям, чувствам, че порасвам, чувствам, че мога повече от преди в моментите, в които ми е най-трудно. Правя паралел с подготовката за зала 1 на НДК, когато беше в нощите, в които съм плакала и съм си повтаряла и сама със себе си съм говорила. И тогава, когато съм осъзнала колко ми е трудно, тогава усещах най-сладкото на другия ден, когато изляза и го направя. И някак си, когато мина, не усетих колко съм се променила. Не, по-скоро по време на пътя, тогава ми беше най-хубаво и да, аз искам да се променя. Хубаво ми е, искам да мога повече, защото това ни отличава от всички други, това ни отличава от животните, това ни отличава от растенията. Ние сме одухотворени, ние сме човеци и можем и трябва да се променяме. Маричеле, лично де воище, Маричеле, лично де воище, умирам, загибам за тебе, о, аман, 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 умирам, загибам за тебе, о, аман, аман, аман. Това ми е правило винаги при теб впечатление, че си много последователен, трудолюбив и не се оплакваш. Ето това е. Това е, според мен, така се гради успех. С постоянство. Но има и нещо друго. Аз в по-младите си години се лутах и не знаех, нито познавах хора. Просто в определен момент, благодаря на късмета, че попадаш на определените хора, които са достатъчно добри специалисти, за да ти помогнат и да ти покажат правилния път. От тук на там, видял вече правилния път, ти просто го следваш. Без компромиси, както и ти каза, регулярно, постоянство и труд. А сега, с пари всеки знае. Ами аз съм сигурна, че много хора и с пари не се постига. Трябва да има много... А парите помагат винаги. Никога не е... винаги са в плюс, но има идеи, които не можеш да си купиш с пари. Отношение, сърце, както ти каза, екип и всички тези неща да са събрани и всички тези хора да гледате в една посока. Много са нещата. Много са нещата и нещата седат и до качествата на самия изпълнител. Точно така, да. Защото има много колеги, изпълнители, които пеят много хубаво. Имат страшно много вложени средства в хубави клипове. Правят се много песни. Обаче, когато ти отидеш на участие и пееш, просто е така да си изпееш песните, нещата не се случват. Хората след това не те канят. Но когато знаеш, си изпееш душата... Тук имаш един певец, който казваше, въпросът не е да те поканят веднъж, въпросът е да те поканят на същото място два пъти. И тогава разбираш, че си си свършил добре работата. А при мен така стоят нещата, че аз без да съм емоционален, просто не мога да пея. Аз съм от мързеливите певици. Така, не ти личи? Защо, в какъв аспект го казвам? На времето, когато пътувах по чужбина и...
бяхме едно дамско дуо. И моята колежка казва, хайде, кога ще направиш тази песен? Утре трябва да я изпееме вече. И аз казвам, е, че до утре много време. Всичко правя в последния момент. И тя казва, Боже, аз толкова много се старая и по цяла седмица свиря и правя и пак не мога да стигна до съвършенството, до перфекционизма, а ти за една вечер хоп и песента е готова. Говорим за чуждестранни песни. А пък като е моя, въобще не отдавам някакво значение, но в крайна сметка съм много критична към себе си. Една песен мога да изпея 100 пъти на телефона си. Моето студио е телефона, да. Всъщност. Пея и казвам, ето тук не съм го изпяла добре, изтривам, хайде от начало. И така, докато не си харесам детайлите, да чукна на дърво, както се казва, никога не ми се налага да презаписвам песен. Отивам... Важна ли просто... е тази ето подготовка за всички млади певци, които ни гледат, защото всеки някакси си мисли, че нещата стават от раз, когато штракнеш с пръстия, всъщност те не стават така. Ето както ти казваш, записваш, пробваш до момента, в който трябва да идеш и просто да го направиш. Значи, докато се стигне до момента, до финалната права, то има много дълъг път, който се изминава. Всеки трябва да прецени себе си на какво ниво е и ако иска да постигне нещо, трябва да го тренира, трябва да го репетира, да слуша. Какво му трябва на един изпълнител? Първо, трябва му постоянство. Разбира се, трябва му да има талант, трябва да има харизма, да работи, да има желание да пее и да доставя удоволствие на хората, защото ако един изпълнител преме работата си като просто даденост и рутина да излезе да изпее 5 песни, хората това го усещат. Той трябва да гори, да бъде, както казах, постоянен и разбира се късмет. Трябва да има и късмет. В този ред на мисли, таланта или душата е по-важна? Ами без талант не може. Да. Като цяло без талант не може. Но само талант не е достатъчен, ако мога така да го кажа. Да. Само талант не е достатъчен. Какви предизвикателства срещаш по този път? Ами предизвикателства на първо четене мога да така като се замисля името, баща ми е певец също и как ще ме приемат хората. Свикнали вече с това да казват, да усещаш, че или да ти казват, приличаш много на баща ти. Свикнали с това нещо да те сравняват с него? Ами свикнах, да. За мен никога не е било проблем. Да. Проблем е било от гледна точка на това да го представя в добра светлина. Да. Свикнах, нямам никакъв проблем с това. Аз съм споделял и друг път, че се гордея, ако ми кажа, че приличам като баща си. Така че дори много хора и на мен и на него казват, ти ще надминеш баща си. Това е прекалено смело, аз да го твърдя, защото толкова години опит, кариера. Да. Не ги приемам чак толкова нещата насериозно, както другите хора явно, но може би пък това ми помага. Родопската музика е най-енергия, която необятна за мене. В нито един стил друг я няма като усещане. В Добруджанската е различно. Всеки един е много различно като нас. Разбира се, ни завладява от това, че българския фолклор веднага много бързо ни притегля. Обаче след това си кажеш, а това как ще го изпея? Това не е за мен. Нали всеки един все пак търси себе си в дадения фолклор, намира се. Да. И трябва да бъде много, да намери границата, в която нали, да не прекалява много и си кажа, аз тук не можем да пеем всичко. Да. Даден стил стои за теб, защото ти просто го носиш. И аз повече от това не мога да се надхвърля. Аз мога много да обичам родопската музика, но тя да не е за мен. Да, и обратното, да. Нали, да имам корените на македонската музика, защото имам такива корени, а пък да не мога да изпея една македонска песен. Да. И там много внимавам. Родопските песни ги харесвам и искам да направя и други. Разбира се и кавари, нали, и такива, които мен да ме представят за светлина, която никога не съм влизала и излизала, защото мисля, че има някаква магия там. Вода, Делия, Матора, Вия, Хорото, Корши, Суспушка, Води, Дружина, Хайдушка, Хорото,
следващите ни изпълнители народната музика е в сърцето им. За всеки един от тях тя отвори нова врата, нови хоризонти. Мелодията или историята на песента са по-важни? Много е различно, когато песента е бърза и е песен за краката. Хората много не слушат текста, но много се радвам, че в тази песен имам един много запомнящ се припев. Музиканти засвирете, от сърце ни веселете. Е, как да не си започнеш концерта с тази песен и празника с тази песен? Още повече, че имам това предимство с участията през лятото по съборите, по фестивалите, да видя как се приемат новите песни, да, преди да ги поднесем на зрителите, да, тук в телевизията. Да си изпитат, Да. Защото във всяка нова песен, ето, пак стигаме до това, до въпросите, които човек си задава, в кой ритъм да бъде, в кое темпо да бъде, защото дали всяко хоро може да се поднесе в по-бърз, в по-бързо темпо или в по-бавно, но не знам дали си забелязала, има една тенденция да се правят по-бързи хора. Да. И тя тръгна от диджеите още преди 10 години, които направиха едни сетове с хороводни песни, които са с много дигнато темпо. Там са дигнати даже и гласовете на колегите. И звучат и малко странно, но ето тези сетове промениха нагласата на хората към по-бързите ритми, към, да, по-бързите хора. И започнах да работя и аз в тази, да, посока с по-бързи ритми. И както ти каза, нали, че когато е много бързо, нямаш време да се залисам в танца, не остава време за текста, може би и по-късно, но и някакси на хората им се танцува. Да. С тези клубове, които са по народни танци, точно ти вече го виждаш. Точно с клубовете, с хоротеките. Да, хората вече преди, ако си играеха 2-3 хора и всеки знаеше горе-долу от района, който си е, да, по едно специфично и право и така и друго, нали, което се играе навсякъде. Сега обаче вече всички могат да танцуват и то имат сериозни много умения. Много е хубаво това, защото преди, когато отидехме на сватби, говоря за преди 10 години, да, танцуваха, хората знаеха правото хоро, едно-две хора. Общо взето съм бил на сватби, където кума си говори по телефона, хората подскачат след него и така нататък, но сега вече не е така и е много красиво. За тебе музиката какво е? Лек ли е? Какво е музиката? Каква врата ти отвори тя? За мен музиката ме кара да забравя. Когато имам, примерно, и трудности, проблеми, всеки човек ги има, когато запееш една песен, забравиш за света около теб. И ти усещаш песента, вживяваш се в текста, разбира се, вживяваш се до граници, защото всяко едно нещо си има граница. Но основно ти забравяш за действителността. Поне при мен е така. Да, те за това, аз си мисля, че за това и всеки творец така казва, че докато твори, той просто потъва в неговия свят и този свят на музиката при всички положения е много по-красив, по-усмихнат, да, и някакси по-удохотворен от всичко, което ни заобикаля. Просто изливаш душата си, дали в стихотворение, дали в самия текст. Ти се освобождаваш по някакъв начин от напрежението, от стреса. Това ти помага да преодолееш много неща. Ти къде се чувстваш по-добре? На сцената или така, когато преподаваш? А това много интересно, не съм се замислил. Ама някак си по някой път на сцената, като изляза, абсолютно няма никакво притеснение. Не, има притеснение, разбира се, предварително, но когато излизат те на сцената, аз го съпреживявам това тяхно участие, защото се притеснявам, изпотявам се, как се представят. Има моменти, когато си забравят текстовете, викам, отстрани креща, те не чуват, интересна им е публиката, гледат. Аз им казвам, ние гледай към мене, не, тя гледа направо и стои. И казвам след това, не се притеснявай, тя вика, тук си забравих текста, никой сега не е разбрал, ти си го повторила, да, така, да, че. И все пак, къде ти е по-интересно на теб самия? И на двете места, аз виждам, че и на двете места. Когато правим интерпретации, трябва да не бягаме от характера на песента, както обичам да казвам. Да го запазим. Той и Кирил Стефанов, когато му пуснах първия вариант на Катерино Моме, се зарадва, че съм запазила интродукцията.
да запазим красивото на нашата музика и ако можем да надградим, да. Но не да бягаме, да го лишаваме от тази красота, която всъщност народа е дал. Да, да си остане нашата визитна картичка, но ако може да надградим. Да. Всеки с своите скромни, да, възможности, естествено. Да. Та сега я да чуем латиното. Какво си избрала? Какво се, какво тук, те вдъхнови? Мой скромен. А значи то е една лека шегичка, намигване, автобиографична песен за самата мен. Добре. Самия поет така го е написал и аз скромно се опитах да го претворя в музика. Имам си болка, болка едничка, не мога до днес да излизам самичка. По пътя, щом тръгна, сама на разходка, с моята лека и кръшна походка. Мъжете веднага след мен се обръщат, събличат ме с поглед и ме прегръщат. Вкъщи не мога се да се крия, просто защото съм Бела Мария. Цяла съм огън, цяла съм страст, Бела Мария, казвам се аз. Всеки ме иска, иска за час, но Бела Мария, казвам се аз. Цяла съм огън, цяла съм страст, Бела Мария, казвам се аз. Искам да кажа нещо на вас, Бела Мария, не е за час, Бела Мария, не е за час. Времето и музиката са моята утеха, както и детето ми. Детето ми на първо място. Когато стана сутрин и видя това усмихнато личице и си давам сметка, че няма нищо по-важно от него. Нищо по-важно. Много жени минават по този път. Какво би им казала? Аз съм сигурна, че някакси в днешно време времето стана такова много динамично. Хората се събират и се разделят. Всеки поема по различен път. Много лесно се променяме. Какво би казала на всички тези жени, които минават и те сега по този път? За съжаление, забелязвам и аз плашеща тенденция. Масово хората се разделят. Смятам, че на повечето от младите хора им липсва търпение, компромиси и отговорност. Да. На тези жени, които за жалост преминават през същото, през което ми се наложи аз да мина, бих им казала да бъдат търпеливи, смели и да не забравят, че всяко нещо се случва с причина и е за тяхно добро. Всъщност най-великото изкуство е да правиш хората щастливи. Точно. Това е, няма по-велико от това. Да усмихваш хората. А прави ли те щастлив теб това, че правиш хората щастливи? Ами да, това е най-голямото щастие за мен. Значи аз много обичам публиката, обичам приятелите си и аз от дете, както се помня, от 5 годишен, винаги се опитвам да забавлявам хората и по някакъв начин, дори понякога, като си помисля и се върна назад в годините, леле, понякога сигурно съм бил много досаден. Обаче, като дойдат на гости искал в нас... Искал си да бъдеш центъра, да, на вниманието и от започвам. Чакайте сега, тук нареждам столовете, качвам се един стол, почвам да им пея, леле, каква досада е било. Вярвал, винаги ли си знаел, че ще бъдеш изпълнител? Винаги, да. Това е единствената ми мечта. Живота била и това е моят живот. Ако спра да пея, не знам какво. Не, аз имам хиляди други професии, но не ми харесва. Точно. Искам, искам, мила мамо, аз да се оженя. Искам, искам, мила мамо, аз да се оженя. Шемерак съм хвърлил, мамо, на нашата кумшика. На нашата кумшика, мамо, хубава Марика. Това бе всичко за 15-тия телевизионен сезон на Между нас казано. Пожелавам ви едно незабравимо лято, през което ще можете да гледате повторения на предаването.
Ще ви очаквам отново през октомври. Подготвяме интересни неща с екипа ни. Сигурна съм, че ще ви изненадаме. Бъдете живи и здрави, радвайте се на слънцето и до нови срещи!